Сериалът Отвъд оградата е шедьовър по няколко причини. Първото разполага с уникална и завладяваща сюжетна линия, която комбинира елементи на фентази, приключения и мистерия. Създателят на сериала Патрик Макейл умело съчетава историята за двама изгубени братя в странен магически горски свят, наречен Неизвестното, които се изправят пред различни предизвикателства и срещат интригуващи герои и зловещи същества. Затова днес Гъмбъл TV ви представя топ 5 най-зловещи същества в Отвъд оградата. Настанете се удобно и да започваме. На пето място имаме кучето. Първоначално той беше собственост на семейството на Беатрис. След като семейството беше превърнато в синигери, те скоро напуснаха своя дом и съответно и кучето. Кучето се появява за първи път в къщата на Беатрис, която в момента е обитавана от дървосекача и е изкушена от пътеката бомбони, които Грег постоянно хвърля, за да направи път от бомбони обратно към гората. Когато кучето пристига, Уърт и Грег го бъркат за звяра, за който дървосекача им беше разказвал. Те започват да бягат и намират временно убежище на покрива на мелницата. Но кучето ги догонва, като последен изход Грег взима последният бомбон, залепен за плутото на Уърт, и го хвърля в реката. Кучето скача след него, за да го фане, но се хваща в капан във водното колело, унищожавайки мелницата в процеса. След като изкашля черна костенурка, която беше погълнал, кучето се оказа обикновено животно. След това дървосекача започна да се оплаква за разрушената си мелница и разкрива, че кучето не е звярат. Но, вижте, поне решихме проблема с звяра. Кучето ли? Това не е звярат! Звярат не може да бъде окрутен като домашен любимец! На четвърто място имаме Лорна. Един ден, докато Леля шушука далече, Лорна открива Уърт и Грег в къщичката си, където живее. Уърт и Грег й обяснява, че просто търсят убежище от дъжда и са предположили, че къщата е необитавана. Тя позволява на момчетата да останат, но им казва да се скрият от Леля Шушук, която скоро ще се върне. Когато Леля Шушук се връща, тя усеща присъствието на момчетата и използва магическото си звънче, за да накара Лорна да й каже къде са скрити децата. Лорна, без да може да се съпротивлява, и казва да потърси в кошницата, където момчетата са скрити. Леля Шушук обаче предполага, че Лорна има предвид, че миризмата идва от костенурките в кошницата, под които се крият Уърт и Грег. След като Леля Шушук заповядва на Лорна да почисти пода на къщата, тя се оттегля в спалнята си, позволявайки на Уърт и Грег да излязат от скривалището си. Лорна разказва на Уърт за болестта си. Тя трябвало да работи, за да не събуди злото в нея. Уърт обещава да помогне на Лорна да свърши работата си по-бързо, така че да има възможност да се измъкнат. Уърт и Лорна работят заедно, за да почистят къщата, докато Грег играе с жабата си. Проблема е, че Грег и жабата отиват до горната стая, където е спалнята на Леля Шушук, което я буди. Тя повиква Лорна и предупреждава момчетата да се държат на страна от Лорна. Те бягат в другата стая и Леля Шушук не може да намери магическия си звънец, за да накара Лорна да й се почини. Докато момчетата блокират вратата, за да напуснат Леля Шушук, Лорна бива обсебена от демон и се готви да нападне Уърт и Грег. Но те се измъкват през прозореца и стигат до реката. Като последен изход, момчетата използват звънеца, намиращ се в жабата, за да накарат демона да напусне тялото на Лорна. Гласът на звънчето ти заповядва. Не карай Лорна да прави злини, демон! И се махни и не се връщай! На трето място има Аделаид. Тя е вещица, която живее в отдалечена хижа, където шие одела. Преди приключението на Уърт и Грег в Неизвестното, Аделаид прави сделка с Беатрис, обещавайки й магически ножици, с които да отреже крилете на нейното семейство, за да ги превърне обратно в хора, в замяна за едно дете, което да бъде роб на Аделаид. През целия сериал Беатрис примамва Уърт и Грег до хижата на Аделаид с лъжливото обещание, че Аделаид може да им каже как да се върнат у дома. Когато Беатрис се завръща при Аделаид в епизода Приспивна песен в Жаболандия, тя влиза през комина на хижата. Аделаид веднага й казва да затвори комина, тъй като свежият въздух би довел до смъртта й. Беатрис й казва, че е намерила две братчета, но не може да ги доведе, но Аделаид се опитва да я убеди и се оплаква, че е стара болна жена и иска дете за слуга. Когато Уърт и Грег се появяват в хижата, тя ги увива в прежда и се радва на новите си слуги. Тя е намерила начин да им напълни главите с вона, за да изпълняват нейните желания. Като отмъщение, Беатрис отваря прозореца и пуска свеж нощен въздух, което в крайна сметка разтапя Аделаид. На второ място имаме Инок. В епизода Празника на реколтата Уърт и Грег отиват в Подзвилд по време на жътвата. Там Уърт и Грег се присъединяват към гражданите, които носят костюми на тихви и се опитват да попитат някой как да се върнат у дома.
След като гражданите чуват, че братята искат да напуснат Потсвилд, след като са настъпили тяхната реколта и са прекъснали празника, те биват обвинени в незаконно проникване, унищожаване на имущество и нарушаване на обществения ред. Братята са осъдени на няколко часа ръчен труд. След като събират множество реколти за жътвата, гражданите ги накарват да копаят дупки. Когато Уърт открива скелет в дупката на Грег, той предполага, че ще бъдат екзекутирани и че са копали собствените си гробове. Уърт се опитва да разсее гражданите, докато Беатрис отключва веригите им, само за да види, че скелетът излиза от дупката и се облича в костюм на тиква, разкривайки на братята, че гражданите са наистина скелети и буквално изкопават душата на компанията. Иноб щастливо обявява събитието за чудесен празник и позволява на Уърт, Грег и Беатрис да си тръгнат, като им казва, че някой ден ще се присъединят към Потсвилд. Добре, някой ден ще се върнеш. И на първо място имаме Звярат. Той е главният антагонист, който търси братите Уърт и Грег по време на тяхното приключение в неизвестното. Звярат е зловечно и мистериозно същество, както и за героите, така и за зрителите. Целта на Звярат е да залови Уърт и Грег и да ги превърне в благородни дървета. Тези дървета служат като гориво за неговият фенер. Също така Звярат е манипулативно и загадъчно същество. Той се движи единствено от собствен интерес и е безразличен към болката и страданието, което предизвиква с действията си. Звярат е много умен и говори с яснота и откровеност, качества, които използва, за да заблуждава жертвите си. Той е майстор на измамата, знаейки точно какво да каже, за да подчини хората под своя контрол, използвайки обратна психология. Както многократно моли дървосекача да му предаде фенера и посяга към него, когато той не гледа, накарвайки дървосекача все повече да желае фенера и да се стреми да го запази горящ. Обикновено Звярат запазва равновесие, но заплашването на фенера или намаляващата светлина за твърде дълго време може да го доведе до загуба на самообладание.